Нека да се изправим да чуем евангелското слово, което е записано в Евангелието според Марк, първата глава от 14 до 20 стих. А след като Йоан бе предаден на властта, Исус дойде в Галилея и проповядваше Божието благовестие, като казваше: «Времето се изпълни и Божието царство наближи. Покайте се и повярвайте в благовестието». А когато минаваше край Галилейското езеро, видя Симон и брата на Симон Андрей, че хвърляха мрежи в езерото, понеже бяха рибари. Исус им каза: «Вървете след мен, и аз ще ви направя ловци на човеци». И те веднага оставиха мрежите и отидоха след него. Като отмина малко, видя Яков Заведеев и брат му Йоан, които също бяха в лодката и си кърпеха мрежите. И веднага ги повика, и те оставиха баща си Заведей в лодката с надничарите и отидоха след него. Това е Божието слово за нас, Божиите люди. Слава да бъде на Господа! Нека вземем местата си. Скъпи брати и сестри, днес ние чухме само малък откъс от книгата на пророк Йона. Не, че книгата е много голяма, само 4 глави. И в този откъс се говори за готовността, с която ниневийските жители, от най-големия до най-малкия, откликват на пророческия призив за покаяние. Това естествено би могло да насочи нашите размишления към темата за силата на покаянието, но много по-полезно за нас би било да се възползваме от случая и да погледнем към книгата като цяло. Свикнали сме да разглеждаме тази книга като част от колекцията на малките пророци, но трябва да си дадем сметка, че тя е твърде различна от всички останали пророчески книги. Дори най-беглият преглед на нейното кратко съдържание би потвърдил този извод. Изправени сме пред една предизвикателна книга, разказваща извънредно необичайна история за пророк, който бяга от своето пророческо призвание. А по-късно, след като все пак е принуден да го изпълни, не може, не желая да приеме Божията милост към покаялите се грешници. Книгата все пак е поместена сред пророческите, защото традиционно тя се свързва с името на пророк Йона, Аматиевия син, който е споменат в четвъртата книга на царете, 14 глава, 25 стих. Неговата пророческа дейност вероятно се отнася около 780-та година преди Христа, т.е. в последната четвърт на 8 век преди Христа. Книгата обаче няма как да е създадена толкова рано и затова няма как да е написана от самия пророк или от някой от непосредствените му ученици. Предполага се, че тя се появява едва в следпленния период и отразява особеностите, характерни за живота на юдеите под персийска власт. Повечето изследователи приемат, че тя е написана през 5 или 4 век от неизвестен автор, много дълго време след разрушаването на Ниневия. Книгата на Йона не съдържа обичайните за пророческата литература слова на пророка. Тя представлява кратък разказ, който някои приемат като притча, а други предпочитат да определят като алегория. В него, чрез средствата на иронията, щедро използвани в разказа, е отправена остра провокация към традиционния юдейски възглед за изключителността на избрания народ и е поставено много силно ударение върху универсалната Божия грижа за целия свят, в това число и за най-отявлените врагове на Израил. Ниневия, знаете, е някогашната столица на Асирийската империя. И когато книгата е създадена, както вече казах, Ниневия е отдавна разрушена, 612 година преди Христа. Споменът за нея е избледнял. Но колкото и покрита с прах да е нейната слава, юдеите все още помнили, че асирийците разрушили Северното царство и отвели в плен 10-те израилски племена.
Няма как да не забележим колко много разказаната история напомня за тази на Содом. Грехът на ниневийските жители е определен най-общо като нечестие. Не се говори изрично за идолопоклонство. Спомнете си, че в книгата Битие за греха на содомските и гоморските жители също се говори по един най-общ начин. Техният грях, казва книгата Битие 18 глава 20 стих, е много тежък. Йона е без съмнение една необичайна пророческа фигура. Той не желая да изпълни Божието поръчение и бяга от Господното присъствие. Вместо да тръгне към Ниневия, той се втурва в обратна посока, до самия край на познатия тогавашен свят в западното Средиземноморие. Това е един много интересен епизод. Йона си въобразява, че може да избяга от Бога, който вероятно има сила само в Израил и неговата сила отслабва извън границите на земята на избрания народ. Все едно той е като останалите национални или племенни богове на другите народи, които имат юрисдикция само върху земята, в които тези народи живеят. Бягството по море обаче не спасява Йона. Корабът е застигнат от буря, моряците са убедени, че причината за тази беда не е някой друг, а някой от пътниците. И когато хвърлят жребий, той пада на Йона. Тогава пророкът признава, че бяга от Господното присъствие и предлага да бъде хвърлен през борда, за да се разреши създалата се ситуация. Първоначално обаче моряците не приемат това предложение. Те продължават да се борят с бурята, но по-късно са принудени да го направят. Йона се озовава в бушуващите води на морето, но Бог го спасява, изпраща една голяма риба, която го поглъща и той остава в корема й 3 дни и 3 нощи. Онези, които търсят научно обяснение за всичко в Библията, защото възприемат всичко буквално и смятат, че всички истории, които са разказани в нея, са се случили действително и че никога библейският текст не си служи с измислени истории, за да илюстрира обикновена истина, са поставени пред много сериозния въпрос да кажат каква точно е рибата, която е погълнала Йона. Ако вземем предвид думите на Исус Христос в Матей 12 глава 40 стих, в които той използва гръцката дума китос, тогава ние бихме могли да преведем тази дума и като кит, или просто като голяма риба, или като морско чудовище, както е в нашия вариант. Но изкушаващо е да преведем тази дума именно като кит. И тогава излиза, че Йона е бил погълнат именно от този вид риба. Знаем, че кита не е риба, че е бозайник, но за тогавашния свят това не е било известно. Единственият кит с достатъчно широко гърло, знаете, за да погълне човек е кашалотът, но той, за съжаление, на всички буквалисти не живее в Средиземно море и не е бил на разположение, за да глътне колебащия се и бягащи от Бога пророк. Всички останали китове не могат да глътнат нищо по-голямо от човешки умрук. Така че, сами разбирате, по това време на разположение не е била такава риба, която да е в състояние да глътне Йона. В случая с книгата на Йона става дума за една измислена история, с която автора иска да преподаде много важен урок за своите читатели. Ето защо споровете за вида на рибата нямат никакво реално значение за нас, освен за тези, които смятат, че непогрешимостта на писанието върви ръка за ръка единствено с буквализма при неговото четене и разбиране. Тези хора са поставени в една неразрешима ситуация, но ние не сме тук, за да помагаме на тях да разрешават ситуацията, а разсъждаваме върху това, което намираме в писание. Йона се кае и очаква спасението си от Бога. След 3 дни и 3 нощи в корема на голямата риба, той е избълван на брега и получава нов шанс да изпълни даденото поръчение. Йона отива в Ниневия, проповядва, че след 40 дни градът ще бъде съсипан. И
се случва неочакваното. Града се покаива. Всички от царя до последния жител на града, а дори и животните, се обличат във вретище, постят, на животните не дават да спасат или да пият вода и викат към Бога. Следва нещо още по-неочаквано. Бог се разкая за злото, което беше решил да им направи и не го направи. Ниневия е пощадена, вместо да бъде наказана за своето нечестие. Вместо обаче да се радва на случилото се, пророкът негодува. Изглежда, че той се е страхувал именно от едно такова развитие на обстоятелствата. Божията милост да вземе превес над Божието правосъдие и по този начин сам Бог да обезсмисли мисията на Йона. Той отива в Ниневия като вестител на Божието правосъдие и щеше да бъде удовлетворен, ако градът беше разрушен. Вместо това обаче, Бог показва милост към ниневийските жители и Йона се чувства измамен. Обърнете внимание, че пророкът все пак продължава да таи в себе си надеждата, че градът може да бъде унищожен. След като Бог го пита, правилно ли е да негодуваш, той, нахалникът, излиза от града, сяда на източната страна край града, прави си колиба, под която да седи на сянка, докато види какво ще стане с града. Той иска да бъде зрител и се надява онова, което Бог е обещал все пак да се случи. Града да бъде разрушен и той, Йона, да бъде свидетел на това велико разрушение на първия ред по възможност. Бог обаче има предвид нещо съвсем различно. Йона трябва да получи един последен урок. Бог определя да израсте растение, което да се издигне над пророка, за да му пази сянка. Нали имаше колиба, която му пази сянка, но не знаем какво е станало с колибата. Изведнъж се налага да израсте и растение, което да му пази сянка. В нашия превод растението е наречено тиква, но вероятно в еврейската дума е използвана за означаването на растението рицин, което е доста разпространено в тропическите райони и може да достигне размерите на дърво, дори тук може да го видите. Когато го оставите да расте, рицина става много голям, много висок. При изгрев слънце растението изсъхва заради червей, който Бог изпраща, а горещия източен вятър започва да измъчва Йона, който остава без сянка. Тогава пророка пожелава за себе си да умре, а Бог отново отправя към него въпроса, правилно ли е да негодуваш? Йона обаче е убеден, че е повече от правилно. Правилно е, казва той, дори до смърт. Колко разочароване, горкият пророк. Разрушението, за което той удобно се беше настанил да бъде свидетел, не се случва. Растението изсъхва и той негодува и смята, че неговото негодование е повече от правилно. Правилно е, казва той, дори до смърт. Така че крайно време е Йона да бъде изправен пред най-важната поука на цялата история. Ако той жали за растението, за което не се е грижил и което в една нощ се е родило и е загинало, то колко повече Бог трябва да пожали ниневийските жители, които са повече от 120 000 души. Важно е да отбележим, че специално внимание тук се отделя и на животните. Божията милост се отнася и до тях. Това накратко е историята за необичайния пророк Йона, който протестира срещу Божието милосърдие. Какви са поуките на тази история за нейните непосредствени читатели и за нас днес? Най-напред трябва да кажем, че книгата на пророк Йона свидетелства за Божията любов, която е насочена към всички човеци, дори към езичниците. Никога не бива да забравяме, че всички хора са сътворени по Божия образ. Човека не би могъл да продължи да съществува, ако Бог напълно се отдръпне от него. Дори прародителския грях в Едем, последвалото братоубийство на Авел от Каин и умножаването на греха сред допотопното човечество не преустановява Божията грижа за човек. Каин беше изгонен, да,
Но Бог се ангажира с опазването на неговия живот. Човечеството получи нов шанс чрез Ной и неговите потомци. Бог избра Исаак, но не остави Исмаил да умре от жажда в пустинята и обеща да направи от него велик народ. Бог избра Яков, но не се оттегли от Исав. Чрез Йосиф той опази живота на израелтяните, но и на египтяните и на другите племена, които се възползваха от Божията грижа за Яков и неговите потомци във времето на глада. Постепенно в старозаветният Израил обаче се култивира убеждението за изключителността на избрания народ. Бог е на страната на Израил и е по дефиниция срещу всички останали народи. Някак си неусетно Яхве се превърна от творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, в някакъв племенен национален бог, който се грижи единствено и само за своя народ. Какво общо може да има Бог с ниневийските жители? Нима има съмнение, че единственото, което те заслужават, е наказание и разрушение. Няма никакво основание да се мисли, че Ниневия трябва да бъде пощадена от Божието милосърдие. Силата на провокацията на книгата идва от избора на асирийската столица като място на изява на Божието милосърдие. Ниневийците се покаяха и Бог ги помилва. Това звучи скандално за традиционното разбиране, че враговете на Израил заслужават от Бога само едно – изтребление. В същото време скандалът става още по-голям, защото Ниневия се покая и беше пощадена, а Израил и Юдея не го сториха и бяха наказани. Не трябваше ли именно Израил да бъде светлината на народите според думите на пророк Исаия? Божий слуга, който трябва да отвори очите на слепите, да освободи затворените, да изведе седящите в мрак от тъмницата и да свидетелства за Яхве единия истинен Бог като Бог на спасението. Изборът на Израил беше избор за служение, а не основание за самодоволство и гнусливо отвръщане от другите народи. Днес често пъти ние християните повтаряме същата грешка. Забравяме за какво сме избрани и призовани. Да проповядваме с думи и дела спасението чрез Исус Христос, а не да съдим. Божията любов е насочена към всички човеци без изключение. Спомнете си, че мнозина от първите християни бяха извънредно изненадани, когато и на езичниците Бог даде покаяние за живот. Не случайно апостол Петър подчертава в своето второ послание, че Бог не иска да погинат някои, а всички да дойдат до покаяние. Божията любов към създадения от Него свят не знае граници, защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине нито един, който вярва в Него, но да има вечен живот. И следващия 17 стих. Понеже Бог не е пратил сина си на света, за да съди света, но за да бъде света спасен чрез него. Колко е това толкова на Божията любов към света? Неизмеримо е, защото се равнява на живота на единородния Божий син. Цялото наше служение трябва да е мотивирано от универсалната и безпределна любов на Бога към всеки човек и към цялото творение. Нямаме право да търсим и намираме удовлетворение в наказанието на грешния човек, а единствено в неговото спасение. По тази причина в молитвата, с която изповядваме греховете си при подновяването на завета с Бога, ние казваме: «Прости ни, че в сърцето си криехме гняв един към друг, не търсихме помирение, настоявахме за наказанието на злосторниците и малко се грижихме за тяхното спасение». Прости ни, все едно казваме всички ние, че действахме като Йона, че вместо да се молим за избавлението на грешниците, се настанявахме удобно да наблюдаваме тяхното ужасно наказание. Това осъдително разграничение от другите е причината Исус Христос да укорява толкова последователно фарисеите. Нали си спомняте онези думи на фарисея от притчата? Боже, благодаря ти, казва той,
че не съм като другите човеци, грабители, неправедници, прелюбодейци и особено не като този бирник. И особено не като него. Тези думи са много добра илюстрация на това, че нагласата на Йона не е изчезнала и е жива по времето на Исус. Актуалността на книгата се корени именно в това, че нагласата, за която си говорим, никога не изчезва. Винаги ще има такива, които ще делят човеците на ние и всички останали. На нас се падат благословенията, а на тях наказанията. Божията любов обаче е универсална. Тя не зависи от нас и ние не можем да сторим нищо, нито да я засилим, нито да я намалим. Това би трябвало да е за всички извор на велика утеха и на ясно съзнание за отговорността, която носим. Уви! За някой това продължава да бъде извор на негодование, дори до смърт, защото са посветили себе си на религия, която няма нищо общо с истинската религия. Заменили са любовта към Бога и ближния, смъртта в морализъм и съзнание за изключителност. За всичко това имах възможност да говоря в петък, когато в католическата църква проповядвах за същността на истинската религия. Ако проявявате интерес, тази проповед е на разположение, както във Facebook, така и в нашия YouTube канал. Трябва да се примирим с това, че Бог е напълно свободен в своите решения и действия и не ни е дадено да определяме какво е приемливо и неприемливо за Него. Това отново ме връща към фарисейския проблем, който професор Калин Янакиев улавя с впечатляваща прецизност. Затова си позволявам да цитирам един по-голям откъс. Не това, че израелтяните изповядваха единствения Бог, а това, че те смятаха, че познават Неговата единственост, се оказа техния трагичен грях. Не това, че те признаваха Неговата абсолютна отвъдност, а това, че претендираха да я постигнат, се оказа причината за тяхното заслепение. И не това, че превъзнасяха Божията святост, а това, че мислеха, че живеят и съдят според нея, се оказа тяхната фатална несправедливост. Такъв е корена на фарисейския проблем. В гордата човешка претенция, че някак си сме постигнали Бога. Но нека да дадем възможност на професор Янакиев да продължи мисълта си, за да стане явна за нас още повече цялата драма на фаталната слепота на тези, които са просветени и би трябвало да виждат, но за съжаление не виждат. Ето какво пише по-нататък той. Израелтяните не познаха истината. Слушайте внимателно. Не защото в понятията си бяха далеч от нея. Те не я познаха, въпреки че бяха най-близо до нея. Те се заблудиха не защото въобще не чувстваха правдата, а напротив, въпреки че тъй страстно и фанатично я чувстваха. Те не познаха своя Бог не защото бяха религиозно слепи, а какъв страшен урок, въпреки че бяха просветени. Трагедията на неузнаването следователно разобличи в тяхно лице не някакви, какви да е понятие за Божията същност, а човешките понятия за Божията същност въобще. Разобличи като смешни и дръзки човешките възможности и претенции за богопознание. Разобличи в тяхно лице не някакво какво да е благочестие и морал, а човешкото благочестие и морал изобщо. Разобличи претенциите на човека да постига светостта Божия. Ние трябва напълно сериозно да възприемем предупреждението срещу трагичната слепота на просветените, защото често и ние се оказваме в това положение. Не можем да разпознаем действието на Бога, защото не приемаме за подобаващо то да действа на дадено място или сред дадени хора, които ние не одобряваме. Ограничаваме параметрите на Неговото действие и го превръщаме единствено в Бог на християните, при все това, че Той е Бог на всичко съществуващо, на вярващите и невярващите,
на добрите и злите, на близките и далечните. И е напълно свободен да се погрижи и да покаже милост към когото пожелае, без да му се налага да дава отчет на мен или на който и да е от вас. Не на последно място трябва да си напомним, че няма къде да се скрием от Божието присъствие. И е много глупаво да бягаме от своето призвание. Не е нужно да минаваме през корема на голямото морско чудовище, за да научим този урок. Но, ако се налага, Бог ще стори и това за нас, за да проумеем, че когато приемем и изпълняваме призванието си, ние вършим най-доброто, на което с Божията помощ сме способни. Ако Бог ни запита, правилно ли е да негодуваш срещу любовта и милосърдието ми, какво ще отговорим? Ще кажем ли, не е правилно, Господи, защото всички сме грешници и без Твоята любов бихме погинали? Или ще упорстваме, че наказанието на грешника трябва да тържествува над милосърдието? Дано Бог се смили над нас и ни помогне да осъзнаем още сега, че милостта, а не нещо друго, тържествува над съда. Бог да ни благослови.